Здравейте хора, съм за Корбага, тук сме на DemonBG и играем Roblox, Beach Halls, нали Митко? Да. И да, Митко се намери преди да почнем приятелка, ето я. Ето я тази, с която написа I love you. I love you, това е малко странно. И сега ги следим, виждаме пижетката, да, малко странно бе. О, сокчета. Йоп. Взех сега с мистер Петър, взема аз едно шейкче, нали може, влюбени гълъбчета. Банана? И аз няма банан. И аз. Банана. Банана. Сега искам аз, дай ми банана. Някакъв си човек. От тази музика на този, за шейковете не знам какво ще стане на клипа човек. Ако правиш гаджето му, го вижте го Митко, какъв е готин пич. А Митко, гаджето ти избяга в джакузито. Митко, Да. момичев проблем. Хващай краката и я търпай. Можеш ли изобщо? Не. Гледаме една жена задавя. Само краката и виждам и... Хеу! Как да ти помогна? Аз малко ги превеждам. А? Не как да ти помогна. Не разбираш. Гледай, човек, това е нещо като трамплин, тя Марита нагара. Юху! Трамплин! И се качих на главата ти. Акулус! Добре, жената гръмна. Но, Марфакс. Еми, ай, зайчо. Ако Митко? Кай. Викам, че си Соник. Зайчето ми спи под водата. Да, хора, Мирко, стои мирно. аз приличам на Соник от филмчета Соник. Вижте ми прическата, тя е на Соник. Виж, кой имаш глава? О, заек! Хора, снесох заек, който очите на главата му. Да? Избрах си панталони. Трябват ми още два диаманта. Митко, да изчезна! Приятелката ти. Знаеш, че не мога да пиша. Да. Да не ме намира. Тя поне не знае, че съм се променил. И няма иска. Не. Защото жените мразят Соник. Митко, къде си? Ето. Твоето... тя се променила като се срещна. Явно я плаши моя Соник вид. Хубаво. Да, пак се лепна за теб. Лепне за мен, не за Митко. Не дразни Митко, една му е достатъчна. Да, хлопна за теб.
Не се обиждай. Метко, виж ми новите дрехи. Метко, Да. виж ма. За теб. Метко, за теб. Виж ма. Як са? Як ли съм? Да. Синьо. Адидас, Адидас. Добре, някакво си момиче. Взимаш ли Демон БГ за жена? Обърках се. Демон БГ, взимаш ли това, този мъж за твой съпруг? О, гледайте го. Хубаво. Са, още едно момиче ли хлопна по теб? Да. О, май гад. Добре, още едно. Лелей, ако всички момичета в сервера се хлопнат под теб, ще си човек с много гаджета и после момичетата ще се бият за теб. Ей, за мен. Не, за мен няма се бият. Хора, вижте, имам боксикала, имам дискотапка, вижте, танцор, вижте другото. Танцувам като истинска права. Аз съм про. И Митко, няма ли да добавиш нещо? Да. Какво ще добавиш? И вижте, това е Диня. Това е Мотор. Това е доктор Петър. И това е Шейк. Митко, Да. не се за него. Защо ме изстреля тъп? Айде, някой. Аз грозен ли съм за вас, бе? Явно съм. Явно съм за вас грозен. Митко, грозен ли съм? Аз те харесва. Коя? Аз та целба. Сериус! Това да не е нощ на целувките. Хора, това се нарича целувка. Дълга 100 минути. Едно. Аз казах, че ти я харесваш. Тя каза, о, сладко. Хора, гледайте, това е целувка 15 минути. Тази да дойдеш. Да отидеш на нея. Не кай, че ще ма кани да танцувам. Сега знае, че не мога да танцувам. Кой искаш? I love you. Аз те обича. Викам, че аз ще говоря какво каза Том. Добре, кажи да дойде. Тази вика две момчета с любов с мене. Аз викам, не е без мен. Йо, вика мен. Опа, паднах от стълбици. Аре, зайчо. Хайде, жено. Идвай, жено. Да? Том. Уй. Купи се апартамент, добре. Може да дойде с тебе.
Да. Затвори. Ева, напиши да легне. Ай. Две момчета, аз викам, не мен. Викам, та се избират две момчета, чакай малко. Чакай малко. Ю, тебе. Легни. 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 What the? Ева да го изпушим по една цигарка. I like you. Тата вика, аз те харесвам. А човек не мога, бе. Та само затварят, аз ма мисля, че аз съм... Почка, бе. И аз. Yes. Митко. Напиши да дойде с мен. Не, тя предстои ще ме следва. Та вика, ох, не. О, Що? де да я знам, каза, ох, не просто. Еля. Yes. Викам, тази вика, ти харесваш мен, аз викам, не. Тази вика, ти. Ю. Човек не мога, та само мисля, че я харесвам. Та се